Прислушайся. Та-та-та-та-тарикат, най-богат, ра-та-та, като автомат, ба-ба-ба-ба, банкомат. Falinavan me čavencar, Boringuman me duje vastencar, me kereske, me romeske, Borinavaman lenge. Me kereske, me romeske, Borinavaman lenge. Me gudje čavenge, morom o sultani, Hayroven düşmanı, Mesih'umi sultankam, Nasiyen mi klasa, moron o sultani, Hayroven düşmanı, Mesih'umi sultankam, Nasiyen mi klasa. Falinavan me čavencar, Boringuman me duje vastencar, me kereske, me romeske, Borinavaman lenge. Me kereske, me romeske, Borinavaman lenge. Me gudye çavenge, benim kocam sultan, patlayan düşmanlar, ben bir kalis. Bairo, bairo močavo, e da de skoro princo, I mama tut but mangheu, tu che živine. Mrušmani siman, ole but mangava, oni mo životi, leske živinava. Jek mrušmani siman, ole but mangava, oni mo životi, leske živinava. Sa sokama kada sa soka manjel saka kera me šuže mate ose mi duša kada. Šokolada, oni mo životi, leske živinava. Šužo saraklo, udlo sar šokolada, oni mo životi, leske živinava. Sa sokama kada sa soka manjel saka kera
princo I mama tu të but ma njel Tu t'je živinel Bajron, bajron mo qavo E da de skoro princo I mama tu të but ma njel Tu t'je živinel Щастлив живот живея, парите не пилея и като моята жена няма друга на света. Зад гърба ми тя стои, деца и внуци гледа си, тя ми е дясната ръка, семейството е на върха. Щастлив живот живея, парите не пилея и като моята жена няма друга на света. Зад гърба ми тя стои, деца и внуци гледа си, тя ми е дясната ръка, семейството е на върха. Щастлив съм аз с моята жена, с моите деца, богат съм аз. Щастлив съм аз с моята жена, с моите деца, богат съм аз.
Isusesa, kaj krstynja men Святодухос, через Теова саме спасиме. Kaj krstynja men Святодухос, через Теова саме спасиме. Через Теова саме спасиме. Dari! Bravo! Леко, леко, стига. С ръка. Ama şimdi
Dari! Nici ciugarul, tate! Nici bomboșul nu dare! Dari! Dari, tu! Dari! Ti si šfion, ali? Какво ще кажеш за питие? Съжалявам за бъркотията тук. Цветето? Мъртво е. Къде нас? Не започна, моля. Какво сега? Дошла си да се караме ли? О, как не стопан пари дела лес 40 лева. Боравите аджаст пари се попала. И кремената дела 20 лева. Ми бори дела и папина 20. И Мария ми бори да 20 дела. Ето ме борай се. Od dosas pe românească de la 40 leva. Ой, Мануиля взела 20 лева, отдел те благослови взел. Леския ромната, леста е обожес. Бог да благослови семейството му. Петко бармана най-богатия. Това ме племен изкочо. Дела 50 лева, отдел те благослови зелен. Най-красивата двойка за 2021. Е ромната. И нетка 20 лева дела. Отдел те благослови зела, да. Хай ме чакам. Дам две вили. Турбички. Каля турбички. Dola 30 leva. Haide! E uma promessa dela 60. Vergana! E a bicha dela 26. Haide, vamos teu. Marečeste гризличка. Тел са 100 весто. До година пак каласлески. Мария тя е, защото Ладака на 9-ти си рожден ден.
Между Владос и voi de specializare. Și vedem de hai. Să se vezi să mi dai să glas mai că da meceschi. Купих ми едно синджирче, гривна. Същата купих ми преди 3 години, като беше малко, бе ми много слабичък. Същата и купих ми гривна за моето момче, комплече. Айде, дядо. Айде, дядо. Пак бабата направи родения ден. Пръст на 1500 лева. Пак аз купих гривната. За словесното амиге. Я дарова амиге. Отдел те благослови за ес. Нали, баби? Айде, мой кажи на сега. Дай на сумка. Само да нарадва момошо. Дай на баба. Айде, дойка, ще ти дойче. Още сърен. Айде, Още дойка. сърен вече. Айде, лелята. Будьте барола меге, мочо. Da meceschi prostенчо чичоса. Али, простени. Але чуяк, але Ела меге шипи драго те барола меге всяка година 15 сумара. Влада, я виж колко купили леве. Хайде хастичи, ще да работи Простенче. Але да Дески биби баре подара са левецки сега година. Да. Дари, дикят одино батес. Дай моето момче. Мамо, да, простени. Али, ка гледат. За нова година му купих Спайдърмен. Какво беше другото? Дънки. Много подаръци си му купуват на моето момче. За живи и здрави. Бени си ръкането простенчи. Кадик хелада. Ночи дешкари. Парилески. Вама, виж я само простена гледа. Ес. Ай, много сладко на баба. Дешкари си я. Айде, стига. Еми, може би аджа. Мала роча. Ми внучка е Радостина дела 100 лева пе бабата, тай пе папустар Самуилово. Обързяхте. Обързя с мохенамик, тай ми хенамик и кина 100 лева ме мухестена. Щото бусате наши авине, отделте благослови за Еленда. Винаги силе сте делим. Але вапкина каква. Тук има един подарък. Ракети. От Гаро, ще аз ще ги кърмим. Гаро, моя приятел, ги взима вчера да ги пускаме на Владо. Да ги кърмим сега, жив и здрав да е. Внимавайте! Опре. Давай! Браво! Браво! Яка на последните... Като прежара.